Имото пристига, 8 лева ти има бе, просто как тича към мен, ти се бе. О, не. О, не. Добре, имам по-добра идея, какво ще правим. Йо, гайз, добре дошли в новото видео, връщаме рубриката Guess My Elo, защото в момента вангарда на лигата е dead. Днес каква дата сме? Днеска е вторник, 18 юни. Вангарда е dead, някакво правим, така че ще гесваме ранг в guesstherank.org. League of Legends. Classic or Survival? Аре, Survival, ще survivваме. Чата ще помага. Думкаме и това е. Дай, сега, какво виждаме тук? Кой е тоя чемпион? Това таун ли? Това е Emerald. Бронз. О, но! Бронз, братле. О, но. Добре, чайден са. Наута бие. Кеката му скача. Бутва ясното. Това ли беше? Това е много старо, бе. Това ли е? Добър. Yeah. Бронз се било. Този клип не е на лице. И какво как да продължа? Репорт видео. Next. Така. Тук виждаме някаква ката. Ха-ха-ха-ха-ха. Тоня. What? Ти на барона. Е, това тука не знам какво ще е, гайз. Какво ще е това, гайз? Мисля да го словам голд. Какво ще кажете ви? Голд, плат, плат, емерод, айрон. Не може да отворя вафлата. A little bit of extra calories. Ами голд. Най, живи сме, още два живота има. Много бафа. Да, next. Няма звук. Това бе някакъв скача едно в три. Вие като прибива баклейна. Мале как лагва. Леле, леле. Газ, това е бронз пред мен. Но ще цъкна силвър. Само в силвър има толкова бавни компютъри. Това е старата карта. Що толкова стари клипове коментираме? Оля майко, ясно ги прави така. Той се върна. Силвър. Добре, найс. Голд беше, но... Кога оцели тоя, бе? Кога това е над главата му? Мале тоя пайка от имат, видяхте ли го? Вижте. Това беше то телепорт, бе? А това е да е бронз. Да, бронз беше. Ма цъкна силва да се... Да се хвам. Защо всички клипови са на ката? Вау. Може просто да кътнеш дета ти, брат. Силвър, цъкнах, защото... Да, голд беше, найс. Вратително. Една минута, пак ката. Стига, бе, гай, с такта. Фок? Charging battery. Charging battery. Той ще вика. Клипа се казва скриминг ката. Не може ли да не гледаме как тичаш по целия мап, пътле? О май гад, какви са тия хора, бе? Каси. Намалям, че е много силно. Или вие не го чуват.
Това е някакъв клаш между. Ай, хута ми, но. Оле, what? Това знаете ли колко е старо? На Юми ултимата току-що го рутна. Charging battery. Of charging battery. Ти си олетро? Я става, бро. Алло. Charging battery. Лукаш, да, хиги на болго. Да. Бери, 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 бери! Гас, какви са тия, бе? Толкова отвратително за гледане. Отвратително за гледане. Силвър цъка. Голд. Бери, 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 бери! Та е 18-4. И я изнасят. Чакай, статса е... Чакай. Да, че качеството е много лошо, не мога ви остатъц колко на колко. Бой, бе, бой. Яс. Овно, хо-хо! Но, хо-хо! Голд, не знам, бе, честно. Мисля, че е голд. Голд. Това е сила, бе, що път ги разменихме. Имам още два живота. До къде ще стигнем? Пак Катерина. С нами от тази Катерина, честно ли кам. Я да видим са. Ей, так, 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 так. Майко. Силвър да казваме, че? О, не, това пише Елн. Виж какво пише клипа. Елн, т.е. е Елн, не. Това е плат между... Гайс, това е плат. Послушах чата. Репорт май чат, ще я кажа. Ще я кажа голд аз. Нищо. Още един живот имам. Ясно също Акане. Даля, кой пингва така? Оооо, look at the flash. Look at the flukada. Охо. Оооо. He's too good, bro. Добре, това може... Можем ли да го кажем, че е по-хайл или... Да, просто някакъв... Филмар. Мисля, така, Емер... Гайс, осъзнате ли, че няма Емер, като... Това е това фейк сайт, бе. Клад, ще кажа. Рискувам, гайс. Аха! Заковахме го. Пускай лигата е, сега ще видим дали, дали се възстановили. Report clip not found. А от този сайт, май е дед. Това ме казик си имаме сега. Мале, колко е добър. Много му е лесно, брат. Голд? И аз мисля голда слава. Е, заковахме го, бе. Така. Погледаме тук. Не ми кажа, че това... Окей, окей. Невърмайт, невърмайт. Много са стари клиповете. Още няма Emerald. Малко ме обърква. Това е мега кринджаско, де я знам. Аз не бих пратил такъв basic play. Silver бих казал. Или gold е по-сейф, да кажа. Аре, gold е. И двете да бях цъкнал. Давим сега. Cyan, Hearthsteel, Top, Atuopi. Тимото пристига, 8 лео Тимо, бе. Виж как тича към него. Ти се баш. Виж, виж, виж. О, не. То е някакво толско тимо, бе, тле. То го качва. Оф, защо толкова кринч, бе, тле, да го качиш това. Yeah.
Дарес срещу Джакс. Защо толкова... О, защо толкова бавно го направи? Пърпъл търтъл. Даймонд е било. Но, как това е Даймонд, бътле? Той чак забавя. Наистина беше забавен. Не. Този слоу мод. Гъмна ми главата. Направо ми гъмна главата от този слоу мод. Еми направихме... Колко точки направихме? Къде пише, бе? А, това не е точки, ами е скор 12. Еми гайс, направих 12, аз 5-ти гуд. Сайта е малко outdated. Няма дори MRO-т. Юми ултимата, нерва и някакви такива неща. Ма все пак мога пробвате и да ми кажете какъв скор сте го направили вие. Така че, ако има някакъв по... Да знам, апдейт на сайт, мога го пишете долу в коментарите. Ами пуснах лигата, не знам дали ще ме викне, надявам се.